Какво ден се завръща след рекламите? В студиото вече е Явор Колев, бившият шеф на киберсигурност в ГДБОП и експерт по киберсигурност. Поканихме ви, защото се наблюдават напоследък ново активизиране на онлайн измамите, на киберизмамите. Информационният повод, заради който ви поканихме, е измама от името на Booking. Всеизвестният сайт за запазване на резервации, хотели, къщи за гости и вили. Сега там историята е следната, доколкото разбирам. Получавате имейл от Booking няколко часа преди да отидете да оползотворите своята резервация, че трябва вашите данни на кредитна или дебитна карта. Може ли да разкажете малко повече за какво става въпрос? В Booking ли е проблема? В хотелите ли е проблема? Въобще има ли общо с сайта на Booking това нещо? Доколкото това са клиенти на Booking, да, има отношение, но според мен информацията е много оскъдна, но според мен не става въпрос за пробив на информационната сигурност на Booking, защото това е сериозна компания, въпреки че има и такива атаки, разбира се, но ако бяха осъществили такава атака, щеше да има огромен брой изтичане, кражба на лични данни на техните потребители, които са милиони хора по света, много ползвана платформа. Разбирате, че там са както имена, така мейли, така данни от платежни инструменти. Според мен атаката е била срещу хотели, които не спазват в достатъчна степен мерките за киберсигурност и при тях е много по-лесно да бъдат атакувани и да бъдат осъществени такъв тип измами. Дори ако съгласно европейските регламенти, ако има такава кражба на данни от Booking, те би трябвало да информират компетентните европейски органи, комисиите за защита на лични данни, ако е осъществена такава атака. А то как се случва самата кражбата на данните е едно, обаче ние ако предадем цялата си банкова информация на измамниците, могат ли да откраднат парите от картата? Естествено, че това е целта на тези измамници, да откраднат данните от картите. Такива бази данни от платежни инструменти циркулират в тъмната мрежа. Когато вече да кажем, са използвани някои от картите, се продават в тъмния интернет, в Dark Web. Така че атаката е срещу някои от хотелските вериги. Тук трябва да кажем, че необходимо е, използвани са способите на социалния инженеринг и именно преди да се настаните, ви изпраща такъв в мейл, който да ви паникьоса, грубо казано, и да ви накара да отговорите, да си предадете данните. Но съветвам по никакъв начин да не се постъпва по този начин, а да се осъществи комуникация по друг канал за комуникация. Сега, подаден мейл, да се свържем по телефона. Както с Booking, така или с хотела, в който сме осъществили резервация, и да искаме потвърждение на информацията. Защото такива мейли, които изискват от вас да предоставяте лична информация, са фишинг мейли. Сега новина от последните минути. МВР предупреди за измамни имейли от страна на европейски и български правоохранителни органи. Много интересно. Виждате ви в момента на екрана един такъв фалшив имейл, който идва от Генерална дирекция на Националната полиция. Виждате, че си има доподписан служител на МВР, който най-вероятно е измислен, може би не. Въобще доста професионално направен цялата работа. Идеята е, че ви казва, че сте обвинени в този случай в разпространение на детска порнография и забележете. Разказват ви какво може да ви се случи. В един момент просто стига до момента, за да избегнем всякакво медийно отразяване, което би могло да накърни репутацията ви, имиджа ви и да подкопа моралния ви интегритет. Моля, свържете се с нас по електронната поща и ни изпратете обосновката си, за да можем да разгледаме и да преценим санкциите в срок от 72 часа. Сега, господин Колев, това звучи малко странно, нелепо. Използват ли българските служби по киберсигурност, въобще българските правоохранителни органи такъв тип закани срещу разследваните? Когато се касае за сексуална експлоатация на деца, това е тежко умишлено престъпление, което се наказва с лишаване от свобода. При него не се прилагат административни мерки. Но този тип, атака е много характерна от дълго време насам. Даже аз, когато бях ръководител на отдела, съм получавал, защото тези спам атаки обикновено са периодически, съм получавал по 400-500 писма
на ден сигнали от граждани, които са получили подобни писма. И както виждате, това писмо съдържа всички реквизити. Емблемата на ГДБОП, както виждам, Европейски съюз, на отдел киберсигурност, емблемата, печат. Изобщо това, пак казвам, по така социалния инженеринг, са необходимите реквизити да остават убеждения у потребителя, че това е истинско писмо. Само да обясним, нали, такъв тип престъпление няма да ви изпратят имейл служителите. По никакъв начин, пак казвам, сексуалната експлоатация на дете и разпространението на такива материали, така наречената детска порнография, са тежки умишлени престъпления и се наказват с лишаване от свобода. В никакъв случай, никъде по света не се наказват с глоба и с административно наказание. Така че това са, пак казвам, мейли, които целят да ви поставят в положение на паника и да се опитат да вземат пари от вас. По никакъв начин не трябва да се изпращат пари, защото се влиза в една спирала на изнудването и от вас се искат повече и повече пари. Добре, накрая, кои са в момента топ 3 на киберизмамите, които може да разкажете? Аз четох едно много интересно, това се отнася за децата, които играят онлайн игри, в един момент получават съобщение, че могат да си купат определен код или нещо е там. Такова трябва да се създадат. Не, това е така популярна сред по-малките деца, 13-14 годишни, които играят в различни платформи. Техни малко по-големи приятели, с които играят, искат от тях да им изпратят кодове. Тези кодове струват пари и се начисляват на сметката на телефона на детето. Аз, като от моята практика мога да кажа, като родител, ограничих на когато бяха малолетни децата ми, защото дъщеря ми е 36, сина ми 27, но като бяха малолетни, бях ограничил сметките им до 50 лева. Така че и да искат да си купуват игри, и да искат да купуват кодове, могат да го направят до 50 лева на месец. И разбира се, това сигнализира. Защото има родители, които са идвали да се оплакват в ГДБОП с сметки по няколко хиляди лева. Активно играят децата. Знаете, че като застанат пред компютъра, могат да седат с часове. Може ли да направи нещо ГДБОП в тази ситуация? Нищо не може да направи. Те са отишли по сметката на родителите в съответния мобилен оператор. И те са длъжни да я платят, защото така или иначе е начислена. Други измами, които са популярни, имаме на минутки? Измами зависи какви. Към бизнеса, например, най-популярните са внедряване в междуфирмена кореспонденция. Знаете, че по най-голямата строителна компания в България преди около месец загуби 12 милиона лева. Кражба на банкови сертификати, рансамуер атаките. Това са все насочени към бизнеса атаки. Към децата сексуалното изнудване. Към възрастните жени, да кажем, романтичните измами. Жените много, особено самотните, търсят контакти във Фейсбук, намират някакъв американски генерал или неврохирург, който ще се развежда, но са му блокирани сметките и започва искане на пари. После ще започнат да живеят заедно във Флорида, в неговото имение, когато се уредат въпросите. Имали сме случаи на жени, които са продавали апартаментите си, взимали са заеми от всички банки и накрая са взимали от приятелите си заеми, потъвали са, някой път се стига и до опити за самоубийство. Добре, много ви благодаря. Явор Колев, експерт по киберсигурност, ни беше на гости. Говорихме си за новите начини на измама в интернет. В момента особено актуална е една измама от най-голямата платформа за запазване на резервации за хотели, вили, за вилни зони, къщи и така нататък. Внимавайте. Внимавайте и за имейли, изпратени от българските правоохранителни органи, обвиняващи ви в тежки престъпления. Те не правят така. Това е края на предаването. Твоя ден приключи. Останете с програмата на Нова Нюс. Аз съм Ирдан Барзаков. Довиждане.